Няколко млади българи много искали да станат предприемачи. И успели да си направят собствен бизнес. В петък рубриката Героите на Радо. Дизайн, среща, бюджет. Елена си правила планове как да започне бизнес. Чела, писала, трила. Аз заедно с Елена и другия ни задружник, който е в компанията, бяхме заедно в Щатите. Там видяхме един офис, целият изрисуван с маркери и си казахме, що за нещо са направили американците. Концепция. Затова, връщайки се от Америка, започнахме да правим точно това нещо. Те продават вълшебна боя. Ти можеш да пишеш и върху обикновен латекс, само че няма да можеш да го изтриеш. А при нас го има това вълшебство, че лесно и бързо можеш да почистиш това, което си написал. Тук е тайната съставка. След като взели идеята от Америка, те разгадали технологията и сами си произвели боята. И се оказа наистина успешен бизнес. Какъвто и да е цветът, винаги пишеш и триеш, а по стената няма и следа. Няколко млади българи видяли идеята в Америка и станали предприемачи в България.